точно тук от музеят на розата в град Казанлък, парк Розариум, поставям началото на днешната ми велоразходка, която ще бъде с още двама мои приятели до хижа Партизанска песен по лите на Стара планина. Заповядайте с мен! Тео Манчев! Много бързо кара това на това ми сега тока. Ти бе. Матео. Спираме да налием водичка. Срещу течението на река Лешница продължаваме да въртим мощно педала. Пътешествието продължава. Посоката е село Ясеново по река Лешница, едноименния резерват към хижа Партизанска песен. След това имам идеята, зависи с какво темпо се движим и моите верещите дали са достатъчно уморени или не, или завида до Осеникова поляна или землянката на Митко Павлузов, там където е намерил своята гибел. Така, за сега се продължаваме. Темпото е много, много добро. Не ги знам, малко се поизгубиха зад мен. Ще ги изчакам след малко. Експедиция Осеникова поляна е в разгара си. Въртим мощно педалите. Около 2-3 км от хижа Партизанска песен се намирам. Спирам да изчакам момците на водичка. Последната чешма. Буйно си румоли. Thank you.
знам, партизанска песен. Лео! Понеже искам да изчакам биричката добре да се изстуди, ще ви заведа и покажа едно страхотно местенце. Заповядайте с мен! Красивото езерце, хижа партизанска песен. Бенджи, хайде с нас. Идаш ли? Айде, идай, айде. Айде, хора. Хижичката, прилична обстановка. Ние се продължаваме към целта. И землянката на Митко Палаузов. Изграденият мемориален комплекс, който навярно е вече в окаяно състояние. Той е точно тук пред мен. Местност Осеникова поляна. Между другото, мястото е поочистено. Беше супер зле. Преди 2 години, когато бях тук. Нека го разгледаме. Хайде. Мащабна конструкция. Изградена в разцвета на комунизма. Но за съжаление всичко каквото е било изографисано вече е в историята. Залечено, дали умишлено, дали времето си е постарало, но това е положението. Закон. Айде, газ към землянката. Само някой бабин зъб да не се забие, че лошо. Бабин е зъб. Може и да има някой. Към лобното място на Митко Палузов.
тук внимателно. Ударял. Пази си краката. Съм мястото. Абсолютна дивотия тук. Партизанска болница, скривалище на Габровско-Севлиевския отряд. На 1 април 1944 година в неравен бой с фашистските палачи тук загинаха националния герой от партизанското движение Митко Трифонов Палузов и партизаните Ганка Трифонова Палузова и Влади Илиев Владев, Минчо Георги Андреев и така нататък. Точната дума шумкари. Еми такова е. И тогава са хлъзгали, ама не са имали скъпи обувки. Хората пак са се оправили. Ай, как са мъчили по чудо его. Само мрънкаме.
оттегляме по обратния път към хижа Партизанска песен. Наистина до тук няма никакви указателни маркировки, табели или каквото и да било, което лично на мен ме допада, защото в този момент това нещо, което бяхме преди малко, щеше да е тотално заличено. Това съм абсолютно убеден. А така се е запазило през годините, надявам се и за напред. Приближавам последната чешмичка преди хижичката. Тук ще изчакаме моя камарат. Който изобщо не се вижда. Чакаме. Сунито вече за мен е number one, няма друг като него. Няма крам ми нямаш. Еми, не знам дали няма абонериве като някой други. Велик, велик. Ако знае къде говорих ти, нямаш ти ще умреш. Е, давай, стои ни дойдем. Пише Партизанска песен. Интересно спускане надолу към Ясеново. Айде с нас. Матео Димитров. На вашите екрани. Гол. Суни Би. Тук сега внимателно. Не трябва да. Имаш хубаво колело, но все пак. Внимавай.
Матео! Матео! Няма стигани! Ау! Дел Манчев! Умря, умря! Дай, дай, дай! Хайде, бе, Тео! Давай, бе, Матео! Thank you.
Ей, Суни, сериозно ли се тръгваш? Да? Айде, Суни. Беше ми много приятел. Айде, бе.